Здравейте на всички, които гледат това видео днеска. Ще ви покажа как да си изтеглите GTA San Andreas и да му сложите мултиплеер. Така, за начало влизате си в Google и пишете Zamunda. Така, влизате в Zamunda. Каталог игри и пишете GTA SA. Така. Сега идвате ето на това третото. Е това. Не това. И търсите Linux. Теглите. Така, виждате, извиня се, че се тегли. Сега пишете в Google GTA San Andreas или по-съкратено SABGTelnet. Влизате и ето на това gtabg.net, мултиплеер форуми, коли, модификации, кодове и така нататък. Влизаме в него и ето първото, второто, третото.